Ми това мисля, че ще ти стане дето като палячо. Или палячо, или да си калинка. Това е рокля. Ето и това костюмче избрах на Малчо. Не знам какво се води. Може би клоунски костюм. Готините неща, които бях харесала от публикацията във Фейсбук, като видях, че има качени снимки, че вече са изкарали хелоуинските костюми. Имаше пак подобен тип гъщеризон, само че маймунка, мече, разни такива. Бяха много сладки и може зимата пак да си му ги обличам. Но ги бяха купили вече. И основно имаше избор за момичета. Принцеси, рокли, всякакви. Имаше забавни и готини костюми, но като за неговия размер почти нищо, може да се каже. Другото интересно е, правих опит да снимам, но с него трудно се получава, защото той непрекъснато дърпаше разни дрехи, обувки и всъщност няма как да снимам и да го наблюдавам, да не дръпне нещо и да събори половината магазин. Та не ми се получи този път снимането. Може би трябва някой път да опитам, когато просто съм сама. Съм отишла за нещо да разгледам и така, а не с него. Ето тук това също много ми хареса и си го взех. То е нещо като шапка. Може би хамбургер. Много е сладурско. Хареса го и го взех. Само него така. Нали съм си разсеяна. Мислях отде в магазина, че съм купила туалетна хартия. Моля ви се. Отварям. Познайте. Взела съм две рула кухненска ролка. Къде съм бляла, не знам. Сега ще трябва да хода пак до магазина да купя вече наистина туалетна хартия. Поне е симпатична някаква такава, до сега не съм си купувала тази марка. Привет от жената хамбургер. Отивали ми с тази шапка. Слагах я на Малчо, обаче той бързо я маха, не иска да стои с нея. И веднага я хвърля. А на мен много ми харесва как му стои, много е сладко. Изпрах му костюмчето, което е на шут според мен. Съхне вече. И други ден ще му го облека. Като бяхме в магазина, докато ровехме за костюмчето, едни обувчици огледах. Там предлагат освен дрехи и обувки в Шопингленд. И мисля да отидем днес, когато моя мъж прибере от работа, да отидем заедно, да може да ми асистира, да му ги пробваме. И ако му стават, може да му ги вземем. Сега за есента са някакви, като не полуботи, не знам аз какви са, са слепенки. Така че, ако му станат, ще му ги вземем. Иначе, отдолу в описанието под моето видео ще ви оставя линкове за страницата във Facebook на Shoppingland. Те освен във Facebook имат профили в Instagram, имат профил и в TikTok. Аз нямам TikTok, но съм им виждала, нали, рекламите. И ако на някой му е интересно, може да влезе да разгледа. Те качват редовно нови зареждания, стоките си, намаления, промоции. Понякога има на 50% промоция на дрехите. Освен дрехи, които са детски, дамски и мъжки, имат голямо разнообразие от чанти, колани, обувки. Сега покрай Хелоуин карнавалните костюми. Има спално бельо, завивки от дела, много готини. Хавлени, кърпи, всякакви видове, чорапи, бельо, секси, нощнички. Доста добри зареждания. И доколкото знам, правят и онлайн, може да си поръчвате неща и доставки сигурно с Econ, с Speedy правят.
Най-вероятно има преглед и тест, така че няколко си хареса нещо, може да си поръчва и онлайн. Така за това. Днес ще започна да чета Дървото на Все свети на Рей Брейдбъри. И предполагам, че сигурно за 2-3 дни ще я прочета. Ако нищо друго нали, не прави, само си чета, мога да прочета за няколко часа, защото тя е много маничка. Но нали, си имам и разни други ангажименти, разходки и така нататък. 2-3 дни сигурно ще я чета. Сега въпроса на деня е какво ще вечеряме. Още нищо не сме си измислили. И се чуди, защото малко се поизчерпах от към идеи. Не знам и аз какво ще си правим. Имаме паста. Може би, ако си намеря хубав сос в магазина, може да си направим паста с сос. Ще видим. Ще го измисляме в последствие, когато идем в магазина. Наистина може да си направим паста с сос. Но последния път си търсех сосове в няколко магазина и нямаха никъде. Трябваше, може би, 3-4 места да проверим и накрая вече 4 или 5 магазин имаха някакъв сос и то останало един единствен, самотен. Нещо не са си зареждали. Сега през ноември ще ходя на фризьор. Имам плачевна нужда от освежаване на косата. Хем има нужда от някаква терапия, подсилваща, хем и от нов цвят, но май няма вече да я правя розово. Сега се колебая между два цвята, ще видим кой от двата ще си избера. Ще видите и вие. Но това ще бъде сигурно ноември, средата, може би дори края на ноември. То тогава ще ходи като скочубра, като умрял гълъб. Едни гризинки тук си похапваме днес, такива от Kaufland, тези са си обикновени солени. Моя мъж вчер ги е взел от плевенския Kaufland, те понеже ходиха от работата им някаква командировка до Враца и навръщане се беше отбил за йогурти на децата и освен тези беше взел едни жълта опаковка с сирене. Много са хубави, аз поне много ги харесвам. Всички ги обичаме вкъщи. Супер свежички. И така. Заболявате ли напоследък? На мен ми излизат нон-стоп видеа и влогови реклами на новите червила и моливи на Николета Лозанова. Имам чувство, че само от чешмата не са потекли вече тия червила. Малко е досадно. Разбирам, че нали, на някои хора все пак това има работа, да ги рекламират и да ги показват. Обаче всеки втори клип вече в YouTube, който ми изкача, е с тия червила и моливи. Направо вече е супер досадно. Даже като видя, че някой дори от тези, за които съм абонирана, качил видео с тия червила, направо го прескачам. То вече ги видях 100 пъти. Но е ясно, че е реклама, така че дори човек не знае наистина ли са хубави или не. Сигурно са готови да не знам. Не съм гледал какви са и цените на козметиките, но така или иначе няма да тръгна да си поръчвам нищо нейно. Такива ми ти работи. Ще се включим по-късно пак. Може би от магазина, може би не. Ще видим. Готин.
Ходихме до Шопинг Лен да премерим обувките на Малчо. За съжаление не му останаха. Но пък ето аз веднага естествено винаги ще огледам какво да си взема. Е тия коледни чорапи си избрах. Селена Рудов. Взех си едно бюстие, едно горнище. Спортно. Махнах етикета. Единственото кофти, че малко ми сплесва гърдите и ставам съвсем като дъска, но иначе е удобно. Може да си го нося за вкъщи. Харесва ми. На Никол също купих, само че черен сутиен, който е без презрамки. Малки подплънки, много хубав дантелен. Естествено, че няма да ми даде да го покажа. Но много приятен. Тези хелоиски чорапи на Малчо. Малко разочарование от тях пък. Обух му ги. И буквално след един час целият мукет тук вкъщи беше в такива власинки от чорапите. И му ги махнах. Минах след това с прахосмукачка. Тя без това прахосмукачката ни е засмяна. Трудно ги обра. Но реших да не му ги обувам. Защото после целият апартамент ще трябва да го чисти. Иначе са много мекички и приятни. Аз точно исках да му ги обувам сега, като вече е по-хладно. Да има нещо топло на краката, след като не иска пантофи. Но ще видим. Ще ги мисля някакъв друг вариант. Нещо. По-плътни термочорапи ли ще видим какво ще търсим. Иначе много ми харесах. Но не са за този мукет. Ник, че се удари днес тук по главата. Ще покажеш ли къде се чукна? Челцето. Оле-ле. И цицина има. Така е, като непрекъснато подскача напред-назад. И вкъщи преди да излезем. Так му бех му боли обувките и се спъна сам. И така на равното. Така и стропа. Падна хем на коленца. Хем на коленца падна, хем си удари челото. Тоест, правилно с челото си посрещна сигурно силата на удара. Да си изпожули. Сега малко се разхождахме, изхарчихме едно духалче с балони. И сега ще се прибираме след малко. Понеже моя фондютен на Орео свърши, най-вероятно ще видите опаковката скоро в празни опаковки. Може би след едно или две видеа ще бъде това видео. И сега си избирам кой от тези ще бъде новия ми фондютен. Да ви кажа, този го пробвах. Ужасен е. Не ми харесва. Все едно съм булката труп с него. Пробвах и този на Катрис. И той май ми е много светъл. Този опитвам също на Maybelline. Ще видим. Ще покажа всеки един от трите как ми стои, но май нито един не е точно моето. Днес е неделя. С нощи трябваше по принцип да отидем на Corner Bar и Grill, защото имаше група на живо, група Рикошет. Но за мое огромно разочарование нямаше кой да дойде с мен. Моят приятел Кобена не можа да дойде, на Ники не му се ходеше. И
Аз останах сама, нямаше с кой да отида. Иначе щяхте да гледате кадри от там, в днешния влог. Но не стана. Така ли, че някой друг път може да отидам, когато има група. Сега, когато стана студено, всеки месец, може би всеки уикенд, ще свири някой на живо там. Ще правим супа сега, една зеленчукова супичка. И тя е основно за Малчо, защото той най-много обича супа. Така че като му направя, ние ако хапнем по един път, хапнем, иначе той ще има за 2-3 дни. Плюс някакви други неща, разбира се. Няма само супа да яде. И така. Иначе сега ходихме на една бърза разходка до Персина с малки и големия Ники. Минахме и да пазаруваме зеленчуци за супата. И Ники ни взе този един от любимите ми шоколади, който е голям. Обикновено струва 9,95, нещо подобно, 10 лева. Сега имаше някаква промоция и беше за 8 лева свален. Има още един вид така пак голям, само че нещо друго беше. А може би пак е млечен, просто е друга опаковката. Трябва да погледна, но повечето пъти този си взимаме. Това ми е да се успокоя, че не съм излизала с нощи на Корнер бар. Линд. Много е хубав. Пробвам в момента фондютените, аз да си избера. Намазах се за сега с този на Essence. Не ми харесва как ми стои. Пиш, че е с хиалурон и алоэ вера. Нюанс е 0,40, някаква ванилия, но не е моето. Толкова съм бледа, толкова е бял, самата текстура също не ми харесва. Все едно си нанесох някаква маска, изведнъж кожата ми страшно се изсуши и стана много неприятна. Точно като от анимационното филмче е булката труп, която е такава, много бяла. Не е моето, това не ми харесва. И не само, че нюанса не ми отива, просто и самия фондютен като нанасяне, разнасяне, като усещане на кожата е много неприятен. Не ме кефи. Сега ще пробвам този на Катрис. Въпреки, че той ми изглежда доста бледичък, аз може би сега, като се разхождахме повече на слънце и бяхме така навън, на разходки, може би ми потъмня малко кожата, не знам. Нямам голяма разлика, нали, с шията, но не ми харесва това. Много е някакво гадно. Все едно с брашно съм се намазала. Сега да пробваме да видим на Катрис как ще бъде. Сложих си сега този на Катрис. Това е 0,10 Light Beige. Обаче пак ми е много светло. Тук вече не съм булката труп, тук съм от сериала Живите мъртви. Иначе мисля, че не е толкова лош като качество. Сният си на Мит пише, че 24 часа издържал. Обаче пак не е моят цвят, пак е много бледо. А въпреки, че така като гледам на огледалото, нямам голяма разлика май с шията надолу, т.е. аз съм си светла така линче по принцип, но той, защото не си излагам тялото на слънце, съм бяла. Обаче сега в жегите и в топлите дни лицето ми си е било потъмняло. И като слагам такива цветове съм... Майко мила. Може би, примерно, ако остана с този да нося на Катрис, трябва да наблегам повече на разни ружове, хайлайтри, някакви контури, да потъмнявам и да си правя разни такива. Отгоре да мажа още 3 тона неща, за да има все пак някаква свежест и да не съм съвсем така бледа. Ами... Това е. Ще видим сега. Сега ми остана да пробвам този на Maybelline, да видим как ще бъде и
един от трите да си избера, който да ми остане да си ползвам. Да видим, дано в него ми е надеждата, малко като нюанс повече да ми отива. Пробвах сега и този на Maybelline, на Finiton. Този най-много ми допадна. Като някакъв крем се разнесе по лицето ми, много приятно се нанесе. Пише, че е за всякакъв тип кожа, с витамин Е. И отново с хиалурон. Номера е 17 Rose Beige. 30 мл. Не си спомням за колко го взех от сайта на MakeupBG. Ги купих заедно с този на Catrice. И по принцип бях ги взела двата, един за мен, един за Никол, като не съм избирала конкретно кой за кой ще бъде, защото и двете сме със светли кожи, но тя е по-бяла, след като не се показва на слънце въобще. И ще оставя този на Catrice. Въпреки че бях оставила този за мен, този на Catrice ще й дам на нея, а аз ще взема този на Maybelline. Ще го изхъбя до края и следващия път, когато си взимам, няма да търся нещо, да пробвам различни неща. Аз ще се доверя на това, което съм доволна и което съм изпитала вече. На L'Oreal Fondiotena. Просто ще видя нюанса, нали, да си взема моя и това е. Доволна съм от L'Oreal като качество, цена, нюанс и всичко. Така че, макар че на Maybelline може би, просто и друг нюанс да пробвам, също ми харесва. Единствено сега трябва да си нанесем, да кажем, руш, червило, да си сложа някакви сенки, малко повече така да ми се съживи лицето. Въпреки че както нанесох тези неща, всичките мацила, малко кожата ми се чувства доста зле. А от един измиваш продукт, който имаше останал малко, който Никол ползваше. Той замазна кожа, измиваш гел. Сякаш кожата ми някак си изсъхна и се обрина. Не знам дали от него, подозирам само. Но се обрина и понякога така ме сърби. И има от него за още 2-3 измивания, обаче най-вероятно ще замине в празни опаковки и така недоизхарчен майната му. Защото ако от него така ми става, то е пъпчици, някакъв обрив от дребни пъпчици и сърбеж. Така, аз сега ще се догримирам, ще се дооправя. Чакам и пералнята ми да свърши, за да простра. Едни съдове имаме да измием в мивката. Трябва да отида до аптеката. И след това ще излезем с малчо на разходка. Да се разходим, ай да пазаруваме. Продукти трябва да взема, защото Никол иска да прави едни бисквитки сега за Хелоуин. С парченца шоколад. Да си взем някакви напитки. Лакомства сме подготвили вече за хелоуинците и остава да видим кой ще дойде до вечера. Ще сложа край на днешния влог. А малче сега стои пред пералнята и гледа как се върти. Много му е интересно и се забавлява. Като гледа как се върти прането вътре. Не, че до сега, нали, не е виждано, никога не е обръщал внимание, винаги така си минава и заминава. И сега, като че ли за първ път така се загледа, му интересно и си край се забавлява пред пералнята. Казвам ви чао и ще се видим в следващото видео, което надявам се да го кача по-скоро от сегашното. Май не е толкова зле с този на Maybelline. Като си сложа и още някакви неща, горе-долу става. Чао!